Там. Уважаеми господин председател, аз ще използвам момента след мъдрото решение на господин Симеонов да оттегли този законопроект, защото, уважаеми колеги, бяхме изправени пред сериозната опасност да обогатим колекцията на това Народно събрание към абсурдно законотворчество. Пред нас наистина господин Симеонов представи един омотан и зарязан от години казус, засягащ както инвестиционни, така и екологични интереси. Предлагаше ни се да гласуваме един висящ в годините проблем, който да реши съдбата на малките ВЕЦ-ове, през, забележете колеги, закона на ядрената енергетика. Аз мисля, че това щеше да бъде голямо постижение в европейския и световен парламентаризъм. Да решаваме проблемите на ВЕЦ-овете през ядрената енергетика. Затова ние, както и колегата преди малко от нашата парламентарна група и от БСП за България, настояваме да са ясни основните очертания на този казус. Няма да бъда многословен, ще ги схематизирам набързо. Проблем има трупан години наред. И то от безхаберие. Засягаш както интереси на инвеститори и милиони левови инвестиции, така и екологични проблеми, създавани от съществуването на тези обекти. И много интересен е дебата в Комисията по енергетика, където някакси държавата, Министерството праща отрицателно становище, от МОСИВ не присъства никой. Закон с преходни и заключителни, който по мое мнение и по нормална парламентарна логика би трябвало да бъде гледан в Комисията по околна среда и води. Такова нещо не се случи. И искам да припомня за колегите, които не са запознати, преди години по жалби имаше становище на Върховна административна прокуратура. Там, в прав текст, и много ясно беше казано, че в този сектор, в този сегмент цари пълен хаос. И Министерство на регионалното развитие, и Министерство на околната среда и води бяха помолени от тази прокуратура, защото тя няма други възможности, освен да препоръчва като орган, да оправи хаос. Минаха 2 години. Съществува. И на всички трябва да е ясно, че този проблем трябва да бъде решен. И господин Симеонов, когато предлагате така един широк дебат, аз мисля, че трябваше да го огласите по-рано. Добре, че го казахте, ние ще се включим, ще участваме, но разбирате ли, това, което щеше да се случи, отново щеше обществото да остави впечатление, че този парламент е ярък пример на лобистки и не знам какви други интереси. Аз нямам вест, господин Симеонов, и вие сигурно нямате. Тази несправедливост наистина трябва да бъде решена, но нека да бъде решена по начин, който да обслужва интересите и на инвеститорите, и интересите на екологията. По-точно, използването на повърхности, подземни и други води и в защитени територии, и в територии, които не попадат в натура. Така че приветствам ви, че оттеглихте закона, и също мисля, че ние от БСП в един предстоящ такъв дебат точно по този въпрос ще се включим активно. Благодаря.